Аз като журналист ще бъда полезна на обществото и на хората в община Стара Загора, защото работата ми изисква аз да съм запозната с проблемите на града и на селата. Голяма част от работата ни е свързана с сигнали на хората. 70% от репортажите, които правим, са свързани с именно с такива сигнали на хората. Най-вече те са свързани с периферията на града и с селата. Хората се чувстват изоставени. И точно там идва моето самочувствие, че съм запозната с всичко, което се случва в община Стара Загора, както на центъра, така и в крайните квартали и в селата.